Здравейте, господа! Днеска ще ви покажа как да добавим гуми от един трактор на друг. В случая искам на моя Булгар да се добавя гуми от комплекта на МТЗ тракторите. Така. За тази работа първо трябва да прехвърлим нужните файлове, които са ни нужни за самите гуми. Отваряме си пакета, в случая, който е при мене, и търся папката, където са гумите, където са посочени. Аз съм си харесал, ето те, Белшина R34. Или как изглеждат. Те се намират тук. За да открием къде точно, те се намират в папка Wheels, както е случая тук горе се вижда, и 3D файла, който посочва. Его случая. Ctrl и L да добавим малко светлина, да се вижда малко по-ясно. И ето ги самите гуми. Сега, аз съм тук тези лични работи, които ми трябват. И сега ще ги изтрия. Директно почвам да трия тази 24 толова джанта не ми трябва. Тези 20 толови джанти не ми трябват, в момента това са джантите. И обърнатите 34 също не ми трябват. Остава само двете, лява и дясна. Може да спрем да се вижда дясната. На гумите 24 толовата не ми трябва и 20 толовата не ми трябва. Ето, остава 30 толовата, ето е гумата. Гумата с джантата. В случая да ги видим малко по-чисто, на скъртове 0. Това са само единствено за едитора тези настройки тук. Тези настройки тук са само единствено за едитора, нямат нищо общо с играта. Играта се работи по собствен начин. Ето го как изглежда гумата. Може малко да обърне светлината, за по-ясно. Добавим още една светлина, защото все пак гумата е по-тъмна. Ето е тая гума и искаме да я добавим към трактора. Изтривам. И го запазвам ето така, по този начин. Само че ще запишем всичко на нашата си папка, където ще бъдат. Един трик, защото то не е само и 3D файла, а също и текстори, които управляват тая гума. Един трик, който да видим кои са текстовете, е отваряме тук. С i3D файла го отваряме с Notepad. Тази графа показва къде са векторите на текстовете и на шадерите. В случая шадерите са в играта базически, няма смисъл да бутаме там. Но тия двете гуми са от папка Shared, трябва да намерим. И тези текстове трябва да се ги прехвърлим, да ги имаме при нас. Излизам нагоре, ето е папка Shared и тук търсим вече Wheels 1025. Ето ги. Так. Тези 4 файла. Копираме ги и си ги добавяме към нашия трактор. Отиваме на гуми и си ги добавяме. Няма значение, аз искам да сравня тук всичко, що е свързано с гуми, да си папка гуми. Ето ги 4 файла. Сега отиваме и зареждам ето тая джанта. И гледаме, че тук има този код, трябва да го сменим. Ще го презапишем с ето ми новите текстове, където е в папка Булгар, раздел гуми. Под папка гуми. И почваме. Това е номер 2. Зареждаме я. Същото и с ето тая гума. С нормал текстовете за тая гума. Отваряме тук и гледаме главината. Главината има отделна текстова. И ние трябва да я добавим. Да заредим тая текстова също. Да може да са както трябва всички работи. Гумата също трябва да се зареди. Просто променим пътя, където да са текстовете на гумата. Да може да си излязат в играта, да са отделени от другия архив.
Ето го. Заредини се наново, като записвам ги. Вече сега ги записвам. Гуми. Името можем да го променим и него. Но аз в случая ще използвам това, което е. Ето това. Так. Ето това е името. И ги слагаме тук. Записваме. Но ще има още промени. Че станаха много файлове отворени. Секунда. Трябва да се извадим и този документ показва коя е гумата, коя е джантата, къде се намират и т.н. И си го поставяме в нашата папка на нашия трактор. Сега трябва да коригирам обаче тук пътищата, защото изтърихме гуми, които не са ни нужни и трябва да ги подадим. Първият ред, този където пише tire, това е гумата. Гумата в нашия случай е само една вече останала и е с ето 1-0 път. Зато тук пишем 1-0. Лява дясна, тя е само една, вече 1-0. Тук е колко може да се огъва, колко да се деформира. Оставям ги както автора ги е направил. След това, джантите. Също трябва да ги знаем. Джантите, ето, тази джанта ни е лявата. За лява джанта кода е 0-0. Ето където са джантите. Тук е посечени кои са джантите. Ето това е за лявата, това е за дясна джанта. Джанта лява е 0-0, а дясната джанта е 0-1 в случая. Ето коригирам го на 0-1. Сега вече можем да си го запишем и да затворим този документ. И тук да запишем и да затворим. И в крайен резултат, какво имаме сега тук? Папката, където ни е новият трактор, вече имаме добавени. И 3D файл, който чете тези 4 текстове и текстов документ, който чете този 3D файл и който посочва в файла къде се намира. Сега, остава следващата задача е да добавим тия гуми в самия трактор. За добавянето отварям си текстовия документ на трактора. И при мен ето къде почват началото на всички гуми, които са посочени. В случая най-лесно е, ето, конфигурация. Тази конфигурация е копирана. Това е една конфигурация за един чифт гуми. Това е една конфигурация, която аз копирам с копии. Но в случая ще използвам и други гуми, които са ми по-удобни от Мишелини. Ето тия първите. Най-първите ще си копирам в случая. Конфигурацията започва тук с началото на конфигурация, защото е единствено число за конфигурациите, а това е единствената конфигурация, която на нас не трябва и завършва до тук. От тук започва и завършва до тук. И цялото го копираме от най-долу. Дали да не е най-долу, където да е, просто трябва да е отделно и слагаме. Малко да се го понаредим с Tab. Ето тук, край на последната конфигурация, ето следващата конфигурация. Тук на марката ще напишем BKT. Просто да може да е различна. Или Continental може да напишем. Continental. Важно да се хубаво е да се регистрирам. Или Lizard. Най-добре ще е Lizard. Може и другите имена, обаче ще трябва да нагласим тук допълнителни текстове, както означава. Първо, тук трябва да пише Lizard и още допълнително, които няма да ви показвам. Това ви е гумата 1. В случая при мен е F, като фронт съм си ги написал. Това ми е printer гума. Като отворим текст файла на трактора, може да намерим къде се намира. Това посочва къде в трактора се намира, а това е главината в случая, защото имаме и търкалящото колело е това, а това е цялата главина. А отзаде, понеже няма главина, тя е част от джантата, няма да върши статични работи, зато и няма нужда от допълнителни работи. И е добавено по този начин. При мен е
гумици. Връзката между предния мост и трактора. Ето го, къде е предна, лява и дясна. В случая 0,1. Къде е 0,01? Значи това са ми задните гуми. Сега, тук трябва да добавим, текстовия документ, който е на новите гуми. Тук затваряме, няма нужда. И отваряме където е трактор. Отваряме URL и търсим. Новите гуми са с това име. Ето го новия документ, който е за новите гуми. С това име копираме името и го добавяме точно е тук. Важно е да се запази къде е подчертано. Това е директорията, където намира его папката на трактора, в папка гуми. Белшина. Това нещо пак, това цялото го копираме и го поставяме тук. Така е посочено, за задни гуми ще бъдат това лява ли е? Да. Това дясна ли е? Да. В случая нали ни пише има го единствено като лява ли е? Отговор е не. Тоест е дясна. Така. Сега записваме. Можем да не го минимизираме. Можем това така също да го оставим и да не го махаме. Отиваме на папката, където е с трактора. Аз връщам просто тук ми по-лесно вадя и отварям този файл. Game. Тук най-долу на Controls да бъде True. Това е да може да отвори конзолата. В същото време, когато го имаме този раздел Development, чете папки, в папка Mods, чете папки, които не са в архив както останалите, а е в папка. Като твоя папка, това е Mod, само че не е в архив както примерно тук, а е в папка. Това е направено просто да, когато разработчиците работят, да не махат играта, а да работят те както е. Пускаме се играта. Тук не знам дали ще тръгне хубаво, защото това е по-слабия ми компютър, който им работя повече време. Не видим какво ще стане. Може да зареди. Няма нищо гаранция. Не, няма да зареди. То по-точно ми зареждам, а когато спра клипа. Значи ще ви покажа само единствено снимки, крайния резултат как изглежда. Не знам защо. Не, ще ви покажа единствено снимки, как изглеждат гумите.